Беше ужасно. С много голяма скорост стигнахме до пистата и дълго време не кацаме. И след като кацахме, той с такава голяма скорост се движеше, че аз се очудих дали изобщо ще спре. Пушек, дим, миризми, стюардесите само крещяха, излизайте, излизайте. Никой не помогна на никого. Пътя се сами си помагахме един на друг. Като почна тракат футболна топка да подскача, разлижи самолета и... Аз до прозорчето бях и гледам, дигна се някакъв пушек, някакви такива пластмаси или какво, замаха по крилата. Голям стрес сте преживели. Да. Времето беше лошо, вятър, светкавици, имаше ето такава градушка. Трябваше да се приземим на пистата. Това е всичко, което знам. Беше много страшно. Имаше много поплашени хора. Пилотите обяснили, че силният насрещен вятър буквално повдигнал самолета, разказват от компанията. По време на кацането не са успяли да спрат в рамките на полосата, тъй като се е появил гръбен вятър. Излезли са 15 градуса в страни от пистата. Самолета има побитости по единия двигател. Самолет А320 излиза от полосата, посока изток, и се спира на 230 метра от края на полосата. За пътниците нямаше никаква помощ. Да дойдат автобусите? Не. В Кал сме газили до тук, мокри, дъжд. Вие също сте видели каква е буря било тук. Много бързо им беше предоставена и храна от наша страна, и напитки от наша страна. Установяването първо на най-спешните случаи. Вашата съпруга ли е пострадала? Да. Казвате, че вътре в самия самолет тя нямаше някакви травми? Не, когато ги изкарваха от вратата аварийно, и какво стана, не знам, там кръка е така, стърчи на една страна. При евакуация се получават такива инциденти. Най-вероятно са имали затискане на крайника по някакъв начин при приземяването. Варненското летище остана затворено повече от 3 часа, а няколко полета бяха пренасочени към Бургас.